Ако в момента ме гледа един човек на този лайв и аз ако допринеса супер много стойност на този един човек, ако наистина променя целият му живот, за мен това е космос. За мен това е невероятно силно и ценно и важно. Чувал ли си за бизнесите тип червени син океан и какво мислиш за тях? Естествено, че съм чувал за тези бизнеси. В България определено е син океан. България определено е син океан. Да не кажа, че направо е мега синия океан. Какво мисля за тях? Мисля, че всеки трябва да си намери това, в което наистина е добър. Аз лично обичам да изграждам цялостно индустрии, в които вярвам. Както в момента е личностното развитие. За мен е супер ценно хората да се развиват. За мен това е супер ценно, защото е супер ценно за мен. Е много важно да правим това, което наистина искаме. Това, което наистина обичаме. Не случайно съм в личностното развитие, защото аз вярвам в това. Аз понеже се развивам всеки ден и за мен е супер важно да се подобрявам, да се апгрейдвам, да научавам нови умения, да придобивам нови качества. Така че ще ти кажа нещо много важно за синия и червения океан. И нещо, с което много хора се бъркат. Набързо обяснявам за всички. Син океан е когато няма, примерно, изградена индустрия в нещо, ти си първият и те първа градиш индустрия, early adapters и така нататък. Червен океан е когато вече има такава индустрия. Примерно, да кажем, сега започваш да продаваш откъде да знам, брадва, с която можеш да влияш във Фейсбук. Откъде знам, нещо съвсем иновативно, ново, различно. И ти влизаш в този син океан, където никой не е чувал за това нещо, никой не знае за този продукт и ти започваш да го градиш от нулата, ти започваш да градиш цялата индустрия, целият пазар. Няма пазар. Докато червен океан е когато вече има пазар и буквално има много кръв в него, буквално има много живот в него и ти там имаш много конкуренти и се съревноваваш с конкурентите си, но има пазар, има много клиенти. И хората супер много спорят, дали да влизам в син океан, дали да влизам в червен океан. Според мен този фокус е супер грешен. Тоест за мен лично, казвам просто моето мнение, за мен фокуса син-червен океан е много грешен. Защото първоначалното намерение на тази концепция е как мога да изкарам повече кинти. Първоначалното намерение на тази концепция е как може с по-малко усилие да постигна повече резултати, независимо дали това, което правя, ме кефи или не ме кефи. Това не е толкова важно. Много хора ми казват: Юли, защо не отидеш директно в Америка? Там пазара в България е много малък. Да, ти използваш предимствата на синия океан, вместо на червения и така нататък. Истината, приятели, е, че аз го разглеждам по много прост начин. Имаме дълбочина, имаме и ширина. Дълбочината е да вярваш в силата на един човек. Тоест, ако в момента ме гледа един човек на този лайв и аз ако допринеса супер много стойност на този един човек, ако наистина променя целият му живот, за мен това е космос. За мен това е невероятно силно и ценно и важно. Повечето хора, и аз съм бил от тези хора в продължение на доста време, гледат статистиката, гледат ширината, колко хора ме гледат в момента, до колко човека ще достигна, как да достигна до повече хора и така нататък. Само че се случва нещо много интересно. Ако истински можеш да допринесеш в живота на един човек, тогава, чисто от бизнес гледна точка, първо, че ще получиш най-голямото удовлетворение на света, когато не гледаш просто някакви числа и цифри, а тези числа и цифри, тези 137 човека, които ме гледате в момента, аз оценявам, че вие не сте цифрички на екрана ми, а вие сте хора, истински хора, които в момента дават от времето си, от ресурсите си, от енергията си, хора, които ме гледат. И аз изключително много ви благодаря за това нещо.
Така че аз не ви гледам само като цифрички, аз ги гледам като хора. И е много ценно, когато в нещата, които правиш, гледаш хората като истински хора, тогава ти постигаш тази дълбочина, тази връзка с хората, този контакт с хората, ти го постигаш. И когато го постигнеш, автоматично ширината става огромна. Защо? Защото намеренията сте истински. Намеренията сте искрени. Така че постигайте дълбочина в работата си, т.е. предоставяйте качество. Много хора казват, Юли, аз снимам всеки ден видеа, но хората не ги гледат. Да, защото най-вероятно не даваш стойност, най-вероятно хората не ги харесват, защото няма качество в тях. Под качество не разбирай, че ти трябва по-добра камера или по-добър звук. Под качество разбирам качествено съдържание. За да имаш качествено съдържание без звуки, без специални ефекти, без специални камери или така нататък, трябва да развиваш себе си. Аз прекарвам по няколко часа на ден, учейки, срещайки се с невероятни хора. Между другото, тези дни съм ви приготвил невероятни хора, с които искам да ви запозная. Това е друг начин, по който искам да придам още повече стойност. Защото в крайна сметка единственият начин бизнесът ти, мисията ти, мечтата ти, визията ти, целта ти да порасне е когато придаваш стойност на хората, когато правиш живота им с една идея по-добър, по-качествен, когато ги учиш на нещо, когато ги учиш на нещо практично, което те могат да използват. Така че развивайте дълбочина, свързвайте се хората. Най-добрият бизнес модел не е червен или син океан, най-добрият бизнес модел е да ти пука за хората. Най-добрият бизнес модел е наистина да ти пука за хората. We need to go. Every time you bite my lip, you get my blood boiling. Take off your clothes, let me ravish your body. I don't need drugs when your lips are like poppy. Drowning in sheets is my new favorite hobby.